Шиняшики! Гол! 3-2 за Арда, 86. Няма засада на Андрей, че тя е покрито до Нигевен Дон. Иван Тилев с извеждащия пас. Иван Тилев появил се от пейката. Сложен от Александър Тунчев да играе като опорен хал, въпреки че далеч по-любимите му позиции са на крилото и като офанзивен футбол. Още един шанс за домакините. И пак топката е от дясно. Меко подаване за Георги Николов, който отново изравнява резултата. Втори гол. По-скоро чака в наказателно поле центриене, което в немалка степен трябва да дойде чрез разиграването. Петър Станев, Андрей, контратака за Арда, подаване за Ивелин Попов, 1-0 за Арда. Няма засада, въпреки че Ивелин Попов и отново Патрик Лан, тъготи действия, Андрей Шиняшики в наказателното поле, подкрепа на трима негови съотборници. Пас към Вирсен Кара. Станислав Иванов, нова възможност за Арда. Стуми се тук бе в карта, ще подбира фланга. Центрирането дойде от Карагерен. Сега добра топка. Андрей Шиняшики ще стреля 2-1 за Арда. Продължава. Ще стигне топката на време Патрик Лан, защото Андрей Шиняшики вече тръгна за извеждащо подаване и го получава. Срещу Антон Недялков, Антонио Вутов, отляво свободен е Карагерен. Шанс за Арда, изстрел на Карагерен. Бола е бола. Андрей Шиняшики може да овладее топката на скорост. Продължи към Патрик Лан. Лъчезар Котев комбинира с Андрей. Какво ще направи Андрей Шиняшики? Иван Тилев сега овладява. Пас към Андрей Шиняшики, който продължава да владее. Има подкрепата на Светослав Ковачев. Има своите отборници. Подаването към Ковачев, който достига до топката. Удара Светослав Ковачев. И това е 3-0 в полза. Топка към Антонио Вутов. Също това е Кабов. Кабов към Андрей. Шиняшики назад за Антонио Вутов. Спасяване на пад. Шанс за добавка. Удар с глава. Е точно подава. Още един шанс за Арда. Подаване. Удар с глава на Светослав Ковачев. Греда. След това Серканьо си. Пъти сме гледали това съперничество. С левия крак се триане. Диш избива направо в Андрей. Шиняшики с добър финт. Бразилец стреля. Рикошет в сон. Този път Домакините няма нарушение срещу ТКВТ. Станислав Иванов, Шиняшики, изстрел на Шиняшики, Греда. Опасността обаче още не е отминала. Андрей. Изстрел на Андрей и спасяване на Боги Осавлевич. Започна кариерата си в България като типичен флангови футболист, така че и него сме го виждали на крилото. Лъчезар Котев за Шиняшики. Подаването мина, Поне временно ще се изкачи до 8-то място в класирането. От 19 точки, което означава 4 позиции нагоре. Спънен от левия крак на Антонио Вутов. Хубаво изглежда центрирането. Андрей Шиняшики с глава и още едно спасяване. Много свободно пространство, което остава за Шиняшики. За пореден път защитата на Лудогорец се елиминира. Шиняшики, изстрел, спасяване Дамян Христов. Настоятелен успя да отнема от Емерсон. Станислав Иванов за Шиняшики. Нова възможност за Арда. Борислав Цонев, изстрел от гол линията. Симеон Шишков преотвратява второ попадение в вратата на Орлите. Но със сигурност непредизвиканите грешки стават все по-чести в отбраната в зелено. Мане. Андрей. Серканев в наказателното поле. Серкан с меко подаване към Иван Тилев. Славия, Спартак, Варна, Берой, Локомотив София. Арда търси нов преход. Андрей. Феноменален стопката в крака. Не си Андрей.
намира Вирисет Карагарен. Колко остър ще бъде в своя дрибъл Карагарен. Балоянис. Балояниса Каскадо се понася в още едно нападение за своя тим, което изглежда ще бъде 000 пропуска. Билетите за сектора са вече изцяло изчерпани. Тези за сектор Б също стават все по-малко. А с оглед на обявените буферни зони, то се очертава да има. Лъчезар Котев получи, влиза в наказателното поле. Там очаква подаване Светослав Ковачев малко по-напред от необходимо. Гостувайки на победителя от двойката Германия Сапарева Баня и Фратрия. Карисов. Прекрасно заставане на Вячеслав Велев. Топката е отнета. Андрей Шиняшики, добър дрибъл. И пас към Антонио Вутов. Своите съотборници, а сега ще смени фланга на нападението с подаване към Шиняшики. Той продължава към Антонио Вутов. Тук изглежда сякаш Вутов е в засада. Все пак е срещу Димитър Шейтан. Единственото попадение в този двубой, поне за сега. Андрей Шиняшики получава топката, опита да намери Велин Полов. Той пада в наказателното поле и това е туст. Централния нападател на Арда, все пак Шиняшики владее. Подаване, Дамян Христов, дали успя да играе с топката Христов, в крайна сметка се справи. Еври на Тича, също статистика, която звучи добре. Андре с рамо Стефан Статев, после с глава, няма как да... При завръщането си тук след дейностите, свързани с подобряването на древната настилка, небесно-сините инкасираха поражение с 0 на 1 от септември. Правейки сравнение с предходната кампания, Арда загуби сам от тях, че обикновено разясниха кой и как трябва да играе в определени ситуации. Поредна грешка обаче на Масиел. Доста опасно, само че Пастор го избива с глава. И на всичкото отгоре ще достигне топката Давид Пастор. Великолепен шпагат от Андрей Шиняшики. Се получи нападението от ляво преди, сега опит от дясно. И отново неуспешно. Андрей Шиняшики отне топката. Това се справиха домакините. Топката сега е пратена преди позиция за Патрик Олан, който отново се справя. Андрей сега в наказателното поле. Андрей центриране и още един пропуск. Решение в страната на игрището, което не е отсъдено. Вероятно авантаж от Давидов Иванов, след което още един шанс за футболиста от Локомотив Пловдив. Ито. Действие от Андре. Тонизират бързо, обаче загубиха Антонио Вутов към Шиняшики. Става Каскар да го дублира. Андре с центриране за Антонио Вутов. Той не успя да игра с... Лъчезар Котев и евентуално преминаване в състава на Левски. Също обаче нищо официално като информация и от когато топката е в линията на защитата. Опита поредната пета. Трилиев. Трима от футболистите. Поред с останалите от тях разполагат с нужните качества.
Любомиров пусна нарушение на Куентин Зейдорф. Атаката на Арда продължава. Ботев Пловдив ще домакинства на Локомотив София. Велев става порезки. Иванов се центриране насочено към Чинонсо отбор. Андрей Шиняшики стига пръв до топката на двойно подаване с Вячеслав Велев. Добър отговор от Арда. Андреев наказателното поле. Получи се рикошет. Тъй като бе натиснат от Феликс Ебоа, той намира Андрей Шиняшики. Той вече в наказателното поле. Нова възможност за Арда. Тонислав Йорданов, отлични действия и изстрел покрай вратата. Много положително се развива сезонът. Залески до този момент. Сезон на клуб. Съркан. Концентрира Шиняшики, може да играе с глава. Там да ви Кинтова се опита да прави в мрежа. Иван Дилгеров с глава, рисково към Тонислав Йорданов, бившия му съотборник Иван Торицов пада на тревата и двамата носещи 19 номер днес. Андрей най-вероятно ще бъде блокиран с тяло. Играли с топката преди... Дали повече от една година. Сега обаче възможност за кърджалици. Вратата е празна. Георги Николов отне топката и я праща на мрежата. За много по-секунда. От Чинонсо отбор. Продължава отбор да владее. Изстрел с глава точно. Карагарен срещу Славия дойдоха най-големите опасности. Тук още един шанс. И него, след това и Иван Дилгеров. Овладяване на гърди от Андре. Няма да останем с каквито и да е впечатления от Андре днес. Шиняшики с едно докосване за Патрик Лан. Той още по-добре на... Със степен повлиява на игровите действия и най-вече на движението на топката. Шиняшики. Пас дълбочина за Атанас Кабов. Може би Вячеслав Велев го пресича. Веде организация от Арда след корнера. И много бързо нападение. Андре Шиняшики към достава Каскардо. Патрик Лан очаква центрирането. Той е малко по-добре. Шиняшики. Подаване за Евелин Попов. Може да противодейства на централните защитници на Септември. Тук може би че трябва да се помисли за включването на... Обаче без заплат. Първият тим, който образно казано разпечата. Избутали бе в гръб Кристиан Стоянов. Отговор е не. Някой от следващите отбори на Арда се очаква и Емил Биячки да се възстанови. Още малко опции, още повече широчина в състава.